Районна прокуратура Казанлък ръководи разследване по досъдебно производство срещу двамата братя Златко Колев на 40 години и Николай Колев на 38 години от Казанлък за причинена в съучастие средна телесна повреда на майка им. До момента е установено, че на 15 февруари двамата са нанесли побой на майка си Василка Цветкова на 64 години в дома им в Казанлък. Пострадалата е била прета в спешния център в Ембал. На 16 феврари около 2.30 Цветкова е починала от мозъчен кръвоизлив, причинен в резултат на инсулт, сочат първоначалните данни. Извършен е оглед на место происшествие и оглед на трупа, назначена е тройна съдебно-медицинска експертиза, която да установи пряката причина за смъртта. Златко Николай Колеви са задържани за срок от 24 часа по закона за МВР в поделението на районното управление в Казанлък. Постъпили са данни, че двамата страдат от психични заболявания, изключващи вменяемостта и са били настанявани за лечение в специализирани болнични заведения. Назначена е съдебно-медицинска експертиза, която да даде отговор на въпроса дали заболяванията на братята Колеви са пречка за ангажиране на тяхната наказателна отговорност. Районна прокуратура Казанлък внася в съда искане за незабавно превеждане на братята за задължително лечение в психиатрична болница Раднево. Разследването по делото продължава.